Здравейте отново. Пак чакам доставка. Този път ще е кораба майка Tesla модел X 2020 година, мисля, че беше, който е на поръчка. Междувременно е тук, така са се наредили за продаването. Ето го, пристига. Да видим какво се е купил нашия клиент. Става ли, не става ли? Здрасте. Добре. Тук има още една за продаване. Тая съм изкарал транзитни номера. Може да се кара да се тества. Я, движи. Голям кораб. Имаме още една такава поръчана за продаване. Чакам я. Тя е черна и 7-местна. Един бърз поглед вътре. Бре, тя много чиста е. Направо чисто много вече. Тя много чистата с кола. Направо свети, леко става. Мисля да се радваш. Добре. Сега дай им 5 минути. Яденето и дали ще се отвори. Ау, чайката се отваря вече. Вдига криле. Добре. Колата е 6-местна. Модел X Long Range Raven. Даже апдейт има. Добре. Сега натискаме тук и чайката прибира криле. Ами честито на печелившия. Белия кораб пристигна, така че може да заповяда вече да се го взима. Пък с вас вече се видим на следващата доставка. Чао! Чао!